гледаме да завиеме, ако охраната на въздушното пространство е основна задача на Граф Игнатиево. Изпълняваме от 1951 година, като 2004 година сме част от мисията на НАТО Air Policing. Като част от тази мисия аз съм много горд, че и в момента сме напълно способни да пазим суверенитета на българското въздушно пространство, както и това на нашите съюзници. В близко бъдеще българските военновъздушни сили ще има възможност да оперират с F-16 Block 70, което ще даде необходимите инструменти на едно ново поколение по-млади пилоти да прилагат научените, модерни и по-ефикасни тактики. Съвместната работа с нашите колеги от Съединените американски щати допринесе за повишаване на оперативната съвместимост, надгради нашите умения като пилоти и ни даде знания, които ще приложим в експлоатацията на F-16 Block 70 за в бъдеще. We have 7 jets here, so we have jet setting alert for QRA, getting taskings from KAC to our own. Then we have other jets here executing training missions with our allies from Romania, Greece, Canada, and Bulgaria. It's been great. It's good to fly with different countries' pilots. It's great to fly with MiG-29s and F-16s, and it's just the experience for all our pilots to get to do that.